Доброто на всички. В момента часа е 3:20. Това видео не беше планирано, просто сънувах неща, които трябва да споделя с вас. Както знаете, много от вас знаят, имам дарбата от малък да виждам бъдещето и да виждам времето поне с 5-10 години напред. 2025 година. 2025 година. Какво ще става? След броени дни новия президент Тръмп влиза във власт. Какво означава това? В първите 4 месеца от годината ще има голяма трудност. Ще има голяма трудност. Януари, февруари, март, април. Ако може да изкара тези 4 месеца, нещата после ще станат по-спокойни. Но всеки един от вас, където трябва да бъде подготвен. Дали финансово, дали с храна, дали с запас. Това, което в момента става в Лос-Анджелес, много от вас си мислят, че е природно бедствие, че срещу тези дизастъри няма как да се справим, но това е нищо. Да, наистина много къщи изгоряха. Всеки един от нас трябва да се помоли за тези хора. Доста хора загубяха всичко, което имаха. Но това е нищо. През тази година ще има доста бури. Ню Йорк. Аз съм благодарен, че моят имот в Лос-Анджелес не беше засегнат, но много мои приятели трябваше да се евакуират, трябваше да напуснат къщите си. Имам 2 приятели, които загубяха къщите си. И всичко това, което става, не е случайно, хора. Не е случайно. За Ню Йорк ще има проблеми. Това, което сънувах, виждам, че статуята на свободата пада между 12:10 и 1:20 сутринта. Статуята на свободата пада в Ню Йорк. Щата Ню Джерси също така ще има доста проблеми. Там има вулкан, който ще бъде развит. И наистина, хора, искам да ви кажа, че 25-та година ще бъде трудна. Ако се намирате в Америка, ако сте в Европа, вие трябва да правите план. Дали ще сменете място, където живеете, дали ще сменете начина на мислене. Но тази година виждам доста известни спортисти да не бъдат сред нас, певци, актьори. Просто информацията просто идва в мен и трябва да я споделя с вас. Света се променя. Колкото и да не ви харесва на вас, колкото и да живеете в някакво старо време, света се променя. В следващите 2 години, да не казвам точна дата, но до март месец 2026, което е по-малко 2 години, ще има доста доказателства и доста от тези хора, които 99% от населението вярва, те ще излезнат публично и ще кажат, че не сме сами на тази планета. Има доста ресурси. Много от тези ресурси се смятат от едни за спекулации, но неща, които съм виждал, няма как да ме кажеш, че не съществуват. Затова подгответе се. Роботите, летящите коли, всичко това ще бъде част от нашия живот в следващите 4-5 години. Да, в Америка в момента летящите коли не са развити много, дроновете, но мога да ви кажа в Китай, където се управлява от един човек, че вече има летящи таксита,
Може да вървиш където си искаш, в Китай си поръчаш храна и ти я донесат с дрон. Това ще стане по-бавно в Америка. В Европа ще стане още по-бавно. Но тези неща вече са сред нас. Това, което много от вас гледат и мислят, бебат, когато си гледам картофките, доматите и лука, радвайте се, бъдете благодарни, че го имате в момента, защото и това нещо и то ще изчезне, рано или късно. Като ви кажат, че нямате право да гледате домати и краставици в вашите домове, тогава наистина се замислите какво съм ви говорил. Пожелавам ви лек ден, споделете това видео с колко се може повече хора да разберат какво ни очаква през новата година и всеки един от нас как да се предпази. Желая ви приятен ден и пак ви казвам, хора, подгответе се за това, което идва. Подгответе се. Не само гледайте това видео, не само си го запазете, не само го споделете, но наистина направете един план, който да бъдете подготвени.